Z стандартно нормално. Има стандартно нормално разпределение и искаме да намерим плътността на Y е равно на 2 пъти Z квадрат минус 1. Сега, някъде в теорията на задачката 2 пъти Z квадрат, да. Просто ще е грозно. Сега 2 пъти Z квадрат минус 1. Минуса не е в степента долу. Така. Имаме, че плътността. Нали, намерете плътността е тук. Търси намерете плътността. Плътността е производната на... Какво беше тази функция? На разпределение. Функцията на разпределение. Която е вероятността голямото Y да приеме стойност по-малко от Y, от този, който подава на функция. Добре, това е трансформация. Аз в момента съзнавам записите, не мога да прилежа, но направим предмечите да също път трансформация. Може да питаш някой, който разбира. Не знам. Поправих ли сега? Така. Y къде си го замества? А това не е от теорията ли? Да, от че е равно на тази вероятност. Мисля да производството Да, производството, той е за интеграл го има и като го обърнеш. То това е едно реяче каза как се решава задачата, ама защо малко го обягваш? Защо правим точно това? Мен бяха защо заменяме функцията на разпределение с тази вероятност. С това? Функцията на разпределение е тази вероятност. Къде ти е теорията? Ето го. Голямото е в вероятността. И отделно освен вероятността е и това нещо. И интеграла на функцията за разпределение. Значи функцията на разпределение е производната на... Да, с всичките думи се обърках. Сега, роячки изразява Z-та. Изразява Z-та, като слагаме така Y плюс 1 върху 2. Изразява Z-та, защото ще го погледнем от таблица най-вероятно по-надолу. Ама не го поглежда в таблицата по-надолу. Обаче използва, добре. Вероятността, значи Z става в средата. Имаме минус корена. Имаме плюс корена. Добре. Значи като заместим изразяваме Z. Това ще го разделим сигурно после на две части. Ще направим, значи имаме нормално и имаме минус коренчето. Между другото, двойката е в корена. Коя е двойка? Да. Имаме минус корена и плюс корена и искаме да е между двете. Значи, както сега правихме, ще намерим до тук и ще извадим от него, ще намерим това. И ще извадим от него това. Така, значи, имаме скорен P, взете по-малко корена и минус Там на скорочка съм.
Или преди това. Не, тук за да написам. Да. Така. Това е много удобно. Значи това нещо с минуса, значи и тая част той изразява като ето тази част, която е цялата минус това, първоначалното. Това, те симетрични. Значи това и това са еднакви. То вместо да намира това, Вместо него да изважда другото. да, изважда това. Това е едно, цялото, минус е това, нататък. Значи, това е едно минус b, z е по-малко от корена само. Така, имахме минус отпред. Иначе, y от минус и минус плюс 2 пъти вероятността z да е по-малко от y плюс 1 върху 2 минус 1. А защо го прави така? И сега ще видим. За да може да замести после. Но... Добре, нека да... Обаче, вие знаете ли, че вече как си играеш с вероятностите, сега сменя пак на плътност. На малко f сменя. Интегрирам. Не на голямо f. Не, преди да го интегрира. Тъй като вероятности трудно ще интегрира или каквото прави. И се връща. Това е много шано работа сега. Това ще остана два пъти това нещо. Не, защото това са еднакви. Минуса отпреде. Това горе и това долу са еднакви. Минус и минус става плюс 2 пъти същото p. Минус единицата. Много шано да ти прави. И сега това p го замества с главното f. Типичен. Значи откъде стигна до къде стигна? Главното f изрази го чрез p, чрез вероятността. В вероятността си правиш магийките с z, за да можеш да го представи пак като функцията в дадена точка обаче. Там преди минус 1 трябва да има, тогава става. Преди минус 1. Има. Преди минус 1 тогава. Да. Дали може да се по-малко от корена? Минус 1. Да. Забравяме. Явно. Я малко теорията. Да видим как да не се го личи. Добре, добре, ако имаш записките. И беше почнало, нали сме решили. Добре, ние в момента всъщност какво се чуди? Как без стана на F, така? Секундичка, секундичка. Ако знаеш, да. Нали вероятността е функцията на разпределение, плътността от, т.е. функцията от на разпределението от някакво число дава плътност.
вероятността да съвпадне нещо по-малко или равно на това число. И когато я интегрираме и правим произволното, получаваме плътността. И в случая там е вероятността по-малка от... Каква е вероятността да е по-малка от някакъв корен, което е функцията на разпределението от този корен. Добре. И като намерим произволната на функцията на разпределение на нормалното разпределение, получаваме Квадратен. Това? Квадратен. Откъде е дошло? Магия, ама идеята е, че няма да има на контролното. Не, броячки на практика си играе с точно дефиницията, която ни е дадена. Главното е функцията на разпределение и я представя като вероятността, разписва я, защото имаме дадена y колко е. След това опростява z-та. Тук си прави пак шашмите с z-та, че да може да ги изрази само чрез една вероятност. И след това се връща отново по дефиниция, се връща към главния към главното, към функцията на разпределение. Обаче... И сега вече идеята му да стигне до малко от началото. Ама идеята е, че там беше с y, а тук вече стигна до конкретното число, до конкретно... Жълто, тук е y. Да, това е функция от y. Y плюс. Защото вътре е y. И, добре, и какво прави после? И взимам нормалното разпределение, функцията му, която е на плътността. Значи тя си има формулка. Обязателно. Който вижте се. Има 8. Къде беше това? F от Хикс е равно на 1 върху корен 2 сигма от E на степен минус 1/2 Хикс минус мю квадрат. Това не е теорията. И сега той ще замести това, което го има тук, ще го замести като хикса тук. А тогава защо ние да смятаме интеграла, да го диференцираме това цялото нещо? Добре, айде това да го простим, само една идея да го простим. Защото имаме стандартно нормално. Така че имаме... За да получим функцията на плътността, защото тя е диференциална от функцията на разпределение. Чакай, не те слушай в момента. Минус 1/2. Нали, това е едно. По условие мюто е 0, значи се получава 1/2 хикс квадрат, нали? И просто ще замести хикса с корена тук. Това сега къде дойде? Кое? Това да го правиш, защо го правиш? Имаме стандартно нормално, 0 е единица, мю е 0. Стандартното е единица и си замествам просто, да го упростя малко. Нали, ето това е упростеното. Сега това е плътността по принцип на стандартно... Къде? В запис те съм описал хикс, а не хикс квадрат. Къде е y квадрат? Не, описал в записите съм описал не хикс квадрат, ами хикс просто. Да, Има си квадратче по формулка. Да, ясно. И какво получаваме за отговор?
Да, аз виждам, че сме диференцирани, но защо? Защото функцията на плътността е произволна по принципа на разпределението. Добре, да го решим. Добре. Не, обратно. Чакай. Нека да видим какво... Айде, диференцираме. Диференцираме. Единица са маха. Двойката остава. F от Y от корена... Не сте оставя това. Това е константа пред... Какво? Това е константа пред множество поставяне. Да. F малко ще стане обаче. Нали така? Да. F малко от Y малко. Така. И сега производното трябва да намерим на това коренче. Това е Y плюс 1 на минус 1 втора. Или на 1 втора. На 1 втора. Значи 1 втора отива отпреде. И имаме производната на това, по 1 втора. Какво забравяме? Минус 1 втора. Не, една втора си. Степента забравяш. Чакай. На степен минус 1 втора забравяш. Да. Аз проверявах със записите дали това е вярно. Двете една втора дали са верни. И това трябва да е вече на степен минус 1 втора, нали така? К. И къде е връзката между двете? И би трябвало да имаш едно върху корен някъде. Чакайте да пиша най-горе. Вече като заместиш Пиша най-горе. фикс, като го заместиш с това, което е вътре. Нали имаш F, Y от единство, най-долу. Да. Заместваме хикса след това. Ти е седнал фикса, когато... Да, аз за това питам. Защо? Тук беше голямо хикс, тук е малко хикс и от малкото хикс може да го използваме тук. Ама не трябваше това нататък да го смятаме, в принцип. Не, то ти е... Това не трябва, това не трябва. Защо това вдясно какво? Интегрирането на самият пръжет. Да. Да, бе, не, аз ти казвам от този ред до този ред. Това равенство може да го пишем, защото може да се използваме директно това. Няма да се промени. Ти остави, че единица това го прави на 2 реда, не на 5 реда. Тя директно си казва... Не знам, на 2 реда, наистина, две равенства. Равно, нещо равно и готово. Добре, заместваме. Имаме, че плътността... Значи да остава малко е. Това е плътността. Това е знака за Условно голямо е малко. Y плюс 1 върху 2 на квадрат. Минус Y плюс 1 върху... Това е? Това е под хикс. Що ти е под хикс? Къде? Що това е плътността? Ние търсим плътността. Виж какво търсим? Трябваше малки хиксче да сложим, но това Y, защото Y замества. Заместиме си Y. Обаче това там май ти е FZ. Защото ти Това ли? имаш само на Z разпределението, няма как да кажеш, че плътността на F от Y е малка. Съгласен съм. Не, всъщност не знам какво е да кажа. Те ще се, защото прямо зит накрая получава цяло след. Заради това. Добре, не знам. Това е зет. Мисъл, там след трябва да това е зет. На тая теорема трябва още. И сега имаме броячето да накара да кажем в какви граници е не знам какво. Добре, мен пред не се губя. Да, едно върху... Аз пред съм преписал едно върху 2 по корен Y плюс 1. Къде гледаш? Чакай, първо кажи къде гледаш. В функцията на Y. На потенциалния. Тук ли? Не, горе където. Да. Какво е записал? Пред всичко, което се получи накрая, имам едно
1 върху 2 по корен от y плюс 1 върху 2. Значи е това нещо, така ли? Ай да, 2 ще се опие с едното такова. 2 по... Да, и стана една. Да. Значи си имаме тая константа и я сметнахме се пак, за да може да я добавим. Да, трябва да. Добре. Виж, това е готино. Значи имаш смисъл да го правим. Добре, значи айде ще изтрия само на това началото, за да го добавя. Да, бе, аз съм го записал, на кой гледа. Една втора по коренче и плюс 1 върху 2 по 2. 1 върху 2. Защото е с тебе минус 1. Да. 1 върху 2. Да. Минус 1. Добре. И тук по една втора. Стана много едно. Приятелки, последно е написано. Това е z в тези граници. От минус безкрайност до плюс безкрайност. Обаче y, тъй като е 2 пъти z на втора минус 1, граници променят. Няма минус безкрайност вече, защото е на втора. Имаме само до плюс безкрайност. Минус 1. А тъй като това цялото минимум е 0, минус 1 ще стане от минус 1. Не знам защо е това. Предполагам, че трябва да не знам. Някакви забележки и... Дефиниционно много стоянно. Забележка тази вече не ми хареса. Тази значи не ми хареса. Просто реших да се сблъскаме с нея, защото следващия път, като се сблъскаме с подобно, може да ни е малко по-лесно. Мисля, че повече няма да се Втория път ще е по-лесно, първо това път 100%. Аз не съм първи път така задача. Решавали сме с Деница, решавали сме с Орячка вчера, няма как да се виждаме. Къде пак ще видиш? Къде пак ще видиш? Не знам къде пак ще я видиш, ама поне 2 пъти сме го виждали вече.